Здравейте хора, аз съм SunChoXD и днес ще играем Майнкрафт. Оцеляване. Това е една нова... Момент, хора, да не срещаме някое зомби. Но това е нова поредица. И съм си сложил шейдъри на самата игра. Ако я знаете играта. За тези, които я знаят, защото много хора играят тази игра. И съм си сложил много яки шейдъри. Водата е много по-яка от преди. И листата се мърдат. Ето вижте, малко бавно се мърдат. Да. И трябва да оцелеме. И събрах малко дърво. 3. Само 3. Надявам се да ви хареса моите клипове на Майнкрафт. В това дърво има наистина доста клони. Ох. Трябва да си направя нещо като къща. Определено. Защото ако стане тъмно, ще излезат зомбите. И храна ми трябва. Момент. Все още ли не мога да си направя нищо? Мога. Леле, много дъски. Ето. Трябва ми оръжие. О, храна. Найс. Къде е малкото козле? Ето. То дава ли храна? Ще го става да си расте. Може би някой ден, като порасне, аз ще го убия. О, сгреших това, което трябваше да сложа. Оръжие. Точно това ми трябва. Зомби. Водно зомби. Нека още малко дърво да чупя. Да мога да си направя къща. Така. Окей. Леко ми бъгва, малко ми бъгва
играта, не знам защо. Момент, аз записвам ли? Да. Супер, аз записвам, бе. Между другото, когато направим 5 абоната, сега сме 3, когато направим 5 или 4, не помня, ще направя сървър в Майнкрафт. О-о. О-о. Това не е на добре му въобще. Бързо, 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 бързо. Искам да си направя дъски. Чест. Чакай да си взема чест. Добре. Слагам. О, не. Много бързо. О-о. Сега умрях. Ето, те идват. Бягам. Ето, сега вече умрях. Ужас, боже. Зомбита! Толкова са много. Слендърман. Небето изглежда много реалистично. Защо? Къде паднах? Ау! Ще умра. Бой! На 2 сърце. О! Не! Изгубих всичко. Къде отидоха ми нещата? Искам да стане ден. Да си открия нещата. Ужас! О, не! О, не! Малко водно зомби. Голямо водно зомби. Къш. Братле, къш. Готи си, но къш. Като казвам да не се занимаваш с мен, не чули? Не се занимавай с мене, бе. Това чудо не умира. Не умира. Колко пъти трябва да те цепа, бе, брат? Колко пъти трябва да го бием? О, злато. Не ме цели, ей. Кой ме уби?
Не знам, но някой ме уби. Не ме. Ей, майка. Защо не мога да го взема? Остави ме на мира. Докато стане ден, ще спра клипа на пауза. Хора, стана ден и си открих нещата и си ги взех обратно. Мечен ми е тук. И не знам защо мечен не е тук. Няколко неща не са ми тук. Нямам идея защо. И трябва да си направя меч. И къща. Ето, меч. Така. Направил съм си чест. Така. Още дърво да взема. Прасенци, после ще го убия. Чувам зомби, но не би трябвало да има, защото е ден. Може би е водно. Слагам го тук това. Имам един стак дърво. Сега да намеря къде да си направя къща. Може би ето на това островче. Дали да е на остров или някъде на там? Според мен трябва да е ето тук някъде на поле. И сега отивам на лов за храна. Ето. Не мога да го целя. Ела ми прасенци. Прашчо. Това. От колко време снимам? Не от много. Така. Ето тук някъде ще направя къща. Да махна тази трева. Добре. Кокошчици. Селянин! Мога ли да търгувам с него? Избяга ми. Тъмно да търгувам с него и ми избяга. Леле, аз нямам такива неща. Да, ще търгувам с него. Правя си къща. Защо го обърках? Ще бъде доста широка къщата.
Така. Всъщност, не знам дали трябва да е толкова широка. Ето това мисля, че е излишно. Нещо съм го объркал. Нищо. Като сега ще го щупа. Тази кокошка постоянно се върти около мене. Дали да не я убия за храна? Какво да направя? Това тук ще стои. О, да, сетих се какво трябваше да направя. Трева. Аз пък трева врата, обърках се. Извинете за този шум. Не имам съобщение. Как въобще да направя врата? Ей! Тези съобщения са много гадни. Врата, врата, врата. Така. Ако сложа пръчка. Нищо не става, смисъл. Какво да направя? Как се правеше врата въобще, бе? Майко. Така. О, става май тъмно. Хора, отново. Започва се. Бързо да строя. Няма да мога да направя погреб, но поне. Тук бързо.
О, сериозно ли? Още 9. Защо още 9? Няма да ми стигне. На. Бързо чупи. Още едно. Няма да стигне. Мамка му. Сега трябва да я правя грозна. С това мога да примамя. Кокошки и крипър. Защо? Да не идва. Няма да умра пак. Знаете ли какво? Имам една идея. Айде мърда и прасе. Пак се катери там, не е така нарочно. Сега няма как да влезне. Има голям шанс да влезат. Що ми кокошки влезат? Кокошчице, ела. Майко. Зомби. Трябваше да изпълним, че не мога. Умирай, де! Най-сетне. Аз трябва да ям обаче. Това ще бъде трудна вечер. Какъв е шанс да се падне кошка, ако го щупа? О-о. Махай се. Смеч съм. Дървен меч. И съм първи левел. Мога ли това да го прескоча? Айде де. Не може толкова нависоко.
точно това ми трябва. Въдица. На сутринта още дърво трябва да събера. И трябва да си направя легло, защото ако умра, да се събуда там. Не точно да се събуда, а да се спална там. А ако умря, ще се спална на майната си. Буквално. Беше ми храната. Това беше ми храната. Само да открия едно пръсненце. О. Защо дойде? Не трябваше да идваш. Сега ще умреш. Защото искаш да ме убиеш. А няма да се случи. Аре бе, вече няма ли да става светло? Между другото, това е първият епизод на Майнкрафт. Оцеляването ни. Какво има там? Скелети виждам. Той е само един. Паяк. Още един паяк. Купища зомбита. И за втори левел. С шейдъри е много яко. Слендърмен не трябва да го... Ендърмен, обърках се. Не трябва да го гледам в очите. Да не ме напада. Няма да го гледам. Айде бе, няма ли да стане светло? Ще сложа на пауза клипа. И ще го пусна, когато стане светло. Ето ни хора, вече е ден. Той се изгръв в слънце. И е време да чупа дърво и храна, мисля. Аз имам една пържова, ма. Първо за дървата. Паяк. Има там огромен паяк. Ще е яко, ако намеря село, да го обера цялото, но едва ли. За първи епизод не тръгнах добре. Врата.
Дали ще мога да си направя легло? Трябва ми козичка. Трябва ми козичка. Чувам една. Ама не знам къде е. Коза? Yes. Той е с овца. Обърках се. Кон. Кон. Черен кон. Взех. Yes. Още една. Yes. Сега отивам да си направя легло. Къде ли да го сложа? Може би тук. Ей! Не. Знам къде да го сложа. Ето тук. Аре де. Сега за дърво отново. Хора, ще се върна пак, когато направя къщата. До тогава, чао. Хора, къщата я почти направих, но остава тъмно и ще приключвам с този клип, защото стана твърде дълъг. Ако ви е харесал този клип, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате за моят канал. И чао!